Това са новините МС, мен Атанас Атанасов. Добро утро! Община Видин започна проверка в езиковата гимназия в града, където вчера мазилка падна върху ученичка. Според експертите, причината за инцидента е остарялата фасада. Момичето е прието в болница с комоцио, но е в стабилно състояние. Инцидентът става по време на един от учебните часове. Изведнъж се чу оглушителен шум и след това прах. Едно огромно турло прах се дигна нагоре и точно пред мен ученичката беше легнала върху чина, защото се оказа, че мазилката падна върху главата й. Пострадалото 16-годишно момиче е прието в болница с комоцио, вече е в добро състояние. Все още обаче е в шок от преживяното. Иначе добре се чувства, вече два пъти разговарям с майката, детето е добре. Но ще бъде под наблюдение тия един-два дена, тъй като и травмата, нали, все пак инцидента е сериозна. Оказва се, че през последните години е имало няколко такива инцидента, но до сега не е имало пострадали. И всеки ден трябва да треперим дали ще падне в еди коя стая или в друга стая и така нататък. Проверка на експерти от общината показва, че една от причините за инцидента е старата мазилка. Училището е строено 70-те години на миналия век. От продължителна експлоатация се получава така нареченото стареене на материала и в дадени случаи, след като не му е правен на ремонт толкова дълго време, се получава отлепване и падане. От община Видин обещаха ремонт в максимално кратък период, като един от вариантите е да бъдат поставени окачени тавани. До тогава обаче ученици и учители ще внимават в коя учебна стая влизат. Казусът с по-високите данъци във Видин вече добива комичен оттенък. От два месеца предложението на кметът буксува, а след като през януари беше прието, областният управител го върна заради процедурни нарушения. И въпреки, че Общинския съвет имаше две седмици, в които да насрочи заседание, за да се преразгледа по-високия налог, това не се случи. Вместо това, 14 от 33 кмета и кметски наместници поискаха от губернатора на Видин да вдигне налога. Още за комичната ситуация сега от Калин Иванов. Информацията ми се оказа вярна. 14 кметове в колона по един се придвижваха към областната управа. Къде сте тръгнали? Прощавайте. Извинявайте, къде сте тръгнали всички? Разходка. Ама всички кметове на кметства на разходка, така ли? Да. И въпреки, че всички последваха кметът на Дунавци Димчо Скорчев, той се отрече от тях пред нашата камера. Господин Скорчев, къде така ги предвождате тия хора? Виждате, че не предвождам никой. Аз си вървя сам, никой не предвождам. Е как? Вие се събрахте пред общината и тръгнахте е всички мнение. Насам. Това е ваше мнение, нали? Не знам кой предвождате и кой не. Аз, както видите, тия хора не са ли в работно време сега? Моля? Не са ли в работно време? В почивка. В 1 часа. Ама вие нали по него не ходите или? Да. Е, нали не бяхте заедно? Но господин Скорчев, вие се оплитате в лъжите си нещо. Бива ли така кмет на кмет? И в крайна сметка, кметовете стигнаха до областният управител. Господин областен управител, тук ви водим над 13 кметове. Знаете ли за какво са дошли? Ами искат среща с мен по тяхна инициатива. Нещо свързано с, може би, с данъчната политика на общината, но точно конкретно не мога да ви кажа. И така, разходката се превърна в искане областният управител да вдигне данъците в община Видин, за да могат кметовете, цитирам, да изпълнят обещанията си към избирателите. Трябват пари на моите съселени. Разговаряли сме с много повече хора, отколко биха се събрали на едно събрание. И
поддържа тая теза, че трябва да се увеличат данъците, защото когато трябва нещо да харчиш, трябва да предложиш откъде да дойдат тия неща. Областният управител пък обясни на кметовете, че той не е човека, който трябва да вдига данъците и че те са хората, които трябва да настояват пред общинския кмет нещата в населените им места да се случат. Около 1 милиард лева ще бъдат отделени за населените места по Фонда за регионално развитие за проекти за благоустрояване на населени места. Включително и селата, и по-малките градове. И това е целта на този фонд. Като преимуществено тези средства ще отидат за Северозападна България. Но тук кметовете трябва да предприемат действия и да изготвят съответните проекти. Тъй да от вас трябва да е инициативата към държавата. От вас към кмета на общината, който ако иска и ако може, трябва да ви съдейства и да кандидатства със съответните проекти вашите села, да имат асфалтирани улици, да имат нови водопроводи, да имат плочки и осветление. Крайна сметка всички кметове, които бяха дошли да искат по-високи данъци, не бяха провели допитвания до избирателите си. Съгласни ли са с това? Жена почина след 4 отказа за прием в столични болници. Тя е била с мозъчен кръвоизлив и в безсъзнание, но спешните медици не открили реанимационно легло за нея. В продължение на около 3 часа екипът обикалял едни от най-големите болници в столицата в търсене на място за жената. На 8 януари Николай Стоядинов открива тъща си в безсъзнание на пода в дома и звъни на спешна помощ. Екипът идва за около 20 минути. Спешният медик има съмнение за инсулт или мозъчен кръвоизлив. Тръгват към Пирогов без да губят време. Там обаче ги отпращат. Ами няма да я приемат. Под предлог, че няма ли места. Няма места в болницата. От Пирогов поемат към ВМА. На входа на спешното влиза лекарката да търси някой да я приеме. Излиза след малко. Няма да я приемат. И тук няма места. Тръгва ли нейката към Токуда? Стигаме на входа на спешното отделение. Там вече излезе лекар. Излезе лекар, гледна я. Ами тя, тази жена е за реанимация. Да, ние знаем, че е за реанимация. Ние я возиме, нали? Е, да, ама няма как да я приемеме. Нямаме места и тук. Търсенето на легло продължава в болница Света Анна. Същата процедура. Излиза доктор Чем, поглежда я. Казва, да, ако беше с COVID, щяхме да я приемем, че имаме тук няколко свободни легла, ама са за COVID пациенти. И така, в продължение на около 3 часа спешният екип обикаля едни от най-големите болници в столицата в търсене на място за жена с мозъчен кръвоизлив. След като са отхвърлени от 4 лечебни заведения, диспетчерът на бърза помощ звъни на Здравното министерство. Оттам правят връзка с ВМА. Първия път казаха, че не могат да я приемат, няма място. И след това обаждане. Има място. Място се намери. Как стана? Не знам. Нарисуваха ли го? Не знам. Във ВМА оперират жената, но кръвоизливът е увредил тежко мозъка. Следват 2 седмици в медикаментозна кома. До 22 януари, когато тъщата на Николай издъхва. От Пирогов заявиха, че проблемът с реанимационните легла не е от днес, а от старта на COVID-пандемията. Не сме имали свободни легла, които са без COVID. И това ни беше проблема през целите тези 2 години. От Токуда заявиха, че на 8 януари не са разполагали със свободни реанимационни легла. Същата причина изтъкнаха от ВМА и Света Анна, а от Здравното министерство не отговориха на запитването ни дали са запознати с липсата на реанимационни легла за болни с диагноза различна от COVID. Главният секретар на МВР Петър Тодоров съобщи на брифинг, че извършителите на убийството на 28-годишен мъж пастир в село Антон са установени по безспорен начин. Задържани са двама братя от селото, единият е с множество криминални прояви. Местните се опасяват, че над братята има полицейски чадър. Целият бизнес на арендаторите ще бъде проверен, както и по какъв начин са получили евросубсидии.
Патрулиращи коли на жандармерията и проверки на влизащите в село Антон Коли. Така изглежда населеното място след жестокото убийство на млад мъж, което потресе местните. От полицията съобщиха, че за убийството са задържани двама братя. Единият с множество криминални прояви. Тези сигнали са различни, както за хулигански прояви, за отправени заплахи, за имущество, което говорим конкретно за животни, които граждани заявяват, че са тяхни, визирайки ги, намирайки ги в тяхните стада. Докато тече акцията в селото, в скромната къща на убития Иван плаче 11-месечно бебе, а съпругата му Елеонора е категорична. Ще търси възмездие. Прави една годинка. Просто съм съсипана, не ми се говори. А вашия спут не е имал дразги с въпросите? Иван се обади на Дончо, поиска 50 лева. Той явно му каза, Ванка, изляз. И той само ми каза, че ще излезе да вземе парите и се прибира и повече не се и прибра. Кметът казва, че е наредил проверка на подадените жалби от местните. Чувал съм за оплаквания, до момента са стигали оплаквания до мене, от тях и срещу тях. Относно делба за земи. Сийка Стаменова е сред потърпевшите от двамата арендатори, заподозрени за убийството. Те непрекъснато правиха марсоти и заявяваха повторно. И аз, възрастна жена на 80 години, не споделих и пред децата си. Масово народът е потърпевш. А други се страхуват от тях. Не знам, пред ушите много да не говоря, защото не искам да си имам проблеми. Според главния секретар на МВР има сигнали от хора от селото, че над двамата има полицейски чадър. Че винаги, когато има такива сигнали на граждани, че спрямо определени лица се чувстват недосигаеми, има някакъв чадър и съответно имат грубо, арогантно отношение, извършват престъпления спрямо останалите граждани, винаги ще предприемем такива масирани полицейски операции. Нямаме абсолютно никакви притеснения. Ние сме проверявани много на брой пъти. Караме я изцяло и само по закон. Имаме достатъчно юристи, които подготвят абсолютно всички процедури на общината. А съпругата на убития Иван е категорична. Ще търси справедливост и ще напусне село Антон. Вчерашното изслушване на Кирил Петков в прокуратурата очаквано предизвика разнопосочни реакции в Народното събрание. Партиите от управляващата коалиция обявиха пълна подкрепа за премиера. Единствената партия, която не коментира разпита на министър-председателя, е БСП. А пък опозицията използва случая, за да го атакува. Партиите от управляващата коалиция обявиха пълна подкрепа за премиера Кирил Петков. Това е една форма на така пиар акции, реакция на страх, след като ние вече сме изразили публично и от трибуната на Народното събрание. Нямаме доверие в действията на прокуратурата и очакваме оставката на господин Гешев. От страна на прокуратурата се демонстрира институционален натиск. Не знам защо го правят, може би продължава господин Гешев да си мисли, че е сега. От Демократична България отправиха директни критики към главния прокурор. Господин Гешев очевидно се е самозабравил и проявява определена слабост в момента. Коалицията застава изцяло зад премиера, разбира се, в тази ситуация. От опозицията определиха разпита като рутинни действия. Най-нормалното нещо е той да предостави тези доказателства на прокуратурата. За мен би било проблем, ако той отиде с изрезки от вестници там, защото това означава, че ще се изложи. Сега ние може сме му опозиция, но и за нас не е приятно българският премиер се излага. Държава, която си има цар, сигурно цар е да разпитва, нямам идея. Най-вероятно царя има такива правомощия в някои държави. Обърнете се към цар Киро. А от партия Възраждане дадоха конкретни съвети на Кирил Петков. Аз между другото бих посъветвал Кирил Петков да бъде малко по-смел, когато говори по тези въпроси да не чете. Ако кажеш, че Гешев е корумпиран, иди, докажи го и му го кажи в очите, освен всичко друго. Единствената партия, която не коментира разпита на премиера, е БСП. И към данните за разпространение на коронавируса, 7263 са новите случаи за изминалото денонощие. Положителни са малко над 24% от направените 30170 теста. Общият брой на потвърдените случаи на заразяване с коронавирус у нас е 1 018 851. Активните случаи са 262 352,
108 души са починали след осложнения, предизвикани от COVID-19. В болница се лекуват 6237 пациенти, като 608 от тях са в интензивни отделения. Излекуваните за последното денонощие са 6745. Поставените ваксинни дози са общо 4 226 703, от които 7552 за последното денонощие. И сега към времето. Днес ще е предимно слънчево. В сутрешните часове на отделни места в равнинната част от страната за кратко видимостта ще е намалена. Ще духа слаб югозападен вятър. Максималните температури ще бъдат между 9 и 14 градуса, в София около 11. В планините ще е предимно слънчево, ще духа умерен, по високите открити части преди обяд, все още силен северозападен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 8 градуса, на 2000 метра около 2 градуса. Повече новини на нашия сайт mediaseverozapad.com, а сега останете с Калин Иванов и добро утро, Северозапад!